Здравейте хора, днес мисля да снимаме на G-Train в CS Master. Хайде да започваме. Ако искате, след половин час, час-два, може да кача нещо на Minecraft. Също и така, да почваме да снимаме. Хайде. Sorry guys. Гледайте guys. Да, sorry guys за големите фейлове, но просто ми е интересно да фейлвам, защото ми харесва да гледам фейлове. Да ви е забавно, а и на мен ми е забавно така. Да ви харесва. Няма да правя нови дълги клипове, защото трябва да съм с нови канали и просто всичко ми е бък, компютъра ми е стар и всичко ми е лайно. Казвам го. Така, защото няма да ви го кажа е така, за да ви излъжа, за да не снимам, защото аз много обичам да снимам. Но ще бъда заед с училището и не знам колко ще мога да снимам. За това да ви бъдат интересни клиповете. Още се снимам и довиждаме ви. Ако не мислите, че ще ви изчерпя, пишете в коментарите. Но аз мисля, че това не гледам. Хоп. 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 И така, гледайте ме. Гледайте сега какво ще правя. Опа! Опа! Не! Не! Защо? Ей, така го гръмна мама. О, то не е честно. Да, мисля да почна да снимам и на Minecraft. Modded Survival, мисля да е. При това. И мапата се смени. Да, хора. При това просто не знам дали съм... Пишете дали съм добър. Тук знам сперчита. Мисля да подцукаме. Не, ще цукам в класика.
И така, хора.